Здравейте, аз съм Теда, сега ще ви покажа моите няколко нови придобивки. И да, така, само да ви кажа, че те са малко и сами от днес, но исках да направя такъв клип, в който имам няколко за целия месец, но няма да стане, не искам просто. Иначе клипа ще, ако правя на един месец, стане много дълъг, но и за това. Ще ви кажа, че дейли влоговете нещо са на 3 части. Съжалявам, защото ме спират постоянно. Някой ми звъни и то запаметява. Първи път вече да исках, го спрях. Не да го спра там, не да го пусна, а да го спрях. Направо клипа се запамети. Следващото сега ще го правя и този път обещавам, че няма. Нека да започнем. Значи какви си тези две едни и същи фибички. Не, точно не са едни и същи. Ето такива. Това е една панделка. Да, не се вижда. Ето, вижда се. А другото е на пегода. Да. Купих си една такава, която може би е на тази малка, не знам точно дали наистина е на тази малка. И следващата са едни и същи, само че други цветове. Това са ето тези. Днес не същи, само различни цветове. Тук са всички фиги. Следващото е това много хубаво. Е това. Са тези тампончета за гени за фондитен. Аз не ползвам още фондитен, но ползвам крем. Да. Но и скоро време ще изцелим клас, ще почвам да ползваме. Не знам. Те са 4 набора, сега ще ги отворим. Не успях чак сега да изхваня, но не знам точно какво ще видя. Ето, така. Тази е бяла. Тази е зелена. Но се вижда бяло. И аз съм малко да махна да светлината. Не, наистина е зелена. Вижте каква разлика има, да. Това е бялото, това е зелено, бебешко зелено. Ето, не се чете, се вижда, че е вижте, че е зелено. Следващото е синьо. Може би тук се вижда най-добре, да. Нет. И розово. Че са меги. Да, това не са. Мисля, че си ги държа тук само. И последното нещо, не са много нещата, е този клин, който го исках много отдавна. Идете викат ме. Така и последното нещо е този клин. Ето така изглежда. Тоест ето такива вижте. Иначе много як. И сега ще ви покажа как стои. Как ми стои. Така така изглежда. И може така. Може би. И ще видим фаворитите ми. Ето така изглежда. Така надолу. Нищо особено. И да, това беше всичко, което се закупих само от днес. Всичко това ми е от днес. И да.
И да съжалявам съжда в дейли влоговете. Много съжалявам, но просто когато ми звънят и се запаметява. Трябва да снимам. От таблета не става по причината, че не мога да го спра на пауза. Трябва да стоя всеки път така на камерата от един до телефон. Не става, защото той не може да се спре. Да. Това беше от мен. Чао!